Представяш ли си? Ние предшестваме 130 години от създаването. Абе на дядо му разказва, че е било малко. Не знаеш кога е сградата близо до сегашната? Виждал ли си му прозорците? Отзад са като на килио за затвор. Абе малко на прозорци на църква ми приличат. Ами нали дядо ми даскала го тупал с пръчка до свиньо, та после баба ми търса ладник, да коре да го налага скружително. Тъжни времена. Аз сега я ме докосна някой даскал, а баща ми го вкара в пандиза. Абе Саше, баба ти може ли да чете? Че как? За това ли снощи видях да моля дъскалицата да я чете някаква бележка, аз чух само социални. Ами да, тя баба чува само до втори клас, защото се продаде много скъпо. Била е най-веща за неята. Докато ти връчувайте прегръща, може най-интелигент да ти прибере, инспектира джобовете или чантата. Саше, виж ли с баба ти? Бабче, накъде ма? В училище. Нали дъскалицата ми е изпратила бележка да се явя, че сте направили стената пред входа като географска карта и сега се чуди освен твоята, чия глава да навратам. Бабче, що се връща? Абе, она Йорданка, чистачката не ме пуска и на нея е поразнала работата. Директор Сянка стана, ама не и се. Давай сега да видим каква сте. Добър ден, Данке. Добър ден. Те она е в клещовата Цолева. То хлиба ти казва, ще навеждава нашите деца. Тръгна си. От нея учителка не ставаше, ама за стопа грешка няма. Се преди автобуса си лади. Я виж една смясна учителка, Петрова, мътън жена, не си ли умори да обикаля селото и да ги измъкват къщите за училище? Горката, златни ръце има, ама няма късмет. Хубавия клас е на Златинована и тя си къта филенцата. Директорката? Няма. Той директор да си. Виж на времето госпожа Калудова ги караше дърва да носят, но опитното поле да помага децата. И децата и учителите бяха свикнали наред. А сега на какво ги учат? Добре, че има тук учителки от старата генерация, като госпожа Стоянова и Пенева. Абе, научиха мъжените. Аз много не мога да четат, ама смятам без проблем. Той евро, лири, лей, нямам грешка ти казвам. А вие деца учете, защото вижте как нашите майстри учат азбуката на дълги години.